Приятели, аз съм Гошо. Тук с мен за този епизод е... Фюжън, здравейте. Само да намести микрофона. Майко, такива бред. Ете. В този епизод те малко да помогна с коментирането. Ще правим такова с... Една малка пекара. Да, малка пекара. Свали чънковете малко. Или... Мисля, че добре ти. Направи ги поне на 6 там. Със смисъл да бъде идеално по-добре. Мисля, нещо е теди. За сега мисля, че и добре. Виж. Да, че те смисъл да ги правиш тук по страната, нали, стомбик и позорец тук. Те ще, нали те... Сега тук мястото, тук пак... Да, тук прозорците. Да, стъклото. Защото стъкло ще ги много яко. Никога не съм ги съединял двата материала, май. Два прозореца. Двоен, иска да кажеш ти. Да. Тук го направи единичен там, да има по-голямо разнообразие. Тук пак си двоен, там го направи единичен. Така. Тук е единичен да имам повече те. Не, да направи два единични смисъл. Не, пак са двойни, само че тук ще има и вратичка. Смисъл, къде ще има вратичка? Не, тук първо ги направи си едно и тук виж. Тя тук че го бъдна. Тук да е вратичката. Да, тя е тук и те ще е И тук служи пак стомбека. Смисъл. Не. Сега следиш. Нямам идея просто и че стой си. Така. И младежите, като май някак да се съсредоточаваме те между моя канал и на Гошо, компа смена на видеокартата евентуално. И ако ми слушат на радионка яката, ще е перфектно. Ще е перфектно, наистина. Не, аз имам на нормален world, ама скай маповете и ти... Трябва имам още една опада, много ясно. Свали чънковете поне си дине, да е стабилно поне. Настройки, видео настройки. На 7 направи. Идеално, на 7 дай те. Чакай. Нормално. Ево сега сте, идеално. Петрович. Отвътре мой по-дълго ще го направиш това, ще видя добре. Стабилизира се, да се дива. На това място не би го правил този реално. Ти може би да го отрежеш. Много голям стане, да я знам. И аз да видиш. Отдали се смисъл. Иначе основата е яка, да. Но това за първи път трябват такива материали. Не знаех, че ще стане даже толкова добре, ще се съвпадат. Да, наистина добре изглежда. Ти го признавам, я ще го направя. Аз дори не знаех дали ще стане нещо добро. Така. Ти каза ли се да снимаш на купче? Да. Много сигурно. Но тук между някакви трудни са те с малко. Той трудно е, човек. Купчето е трудно. То не е само купче, трудни са, защото... Ти песен са свали. Да. Тук ще не оставиш една гигантска врата и тук отпреди да направиш на дворче с навес. Ще може и сега чая. Но остави 4-5 блока свободни между другото. Чая сега. Един навес ще опънеш, ще го подпре с оградки. В смисъл отслабо е оградки. Да. Само да видим как ще стане. Бой ги симетрично да е. Тук прозорци не слагат да е симетрично само. Чай, че тук нещо... Защото са вертично може да ти Не сложих такова дърво, но мисля, че те е по-добре. Да, те ще поставим. Тук ще има... да кажем един... Така. И там, тук е смисъл го направи. И вратата колко блока остава? 3 щупи го ти. Щупи ги ти. Тук е смисъл да има валичка.
се трия, че ми се насълзиха очите. Почвам да плача. Много са пунка, аз да... Така първо трябва да отида да събера малко Я съм бъден пясък сам. за стакло. И ти имаш пясък в честа, бе. Чай. Не, аз са башки, поискам да кажа, това да е в честа. Това е сега на български. Забелязвате, Гошо най-накрая с намали звуците и сега трябва да се чува значително Това по-добре. ще е трети епизод. Да. Ти втория ще го качваш? Но ще откачим. Да, значи на втори епизод още не е качен, ама не сниме трети, защото съм... Защото съм в бъб. Но, не дива. То пак влезе на... Как че загубих на Дими. Добре, не са съчетават се материалите. Якото е, че Гошо е използвал отново дърво. Сега се пепоти. Да, преди си направя. Той имаш, да. Аз ще се направя още. Предявно. Да. Покрива с как да го съчетая. Покрива го направи само от стомбрик стъпала, изцяло от стомбрик стъпала. Що значи че е яко? Не знам дали ще ми стигне. Не, няма стигнат, направи. Нямам повече. Тя имам още цял стак. Ама направи половината стак, няма го толкова стига. Да. Стаки ние ще остане стъпала. Стаки 4. Легаме да спим. Да опънем един сън. То спа да опърнем един сън. Трябваше такова, ще трябваше да между да... Да се спити малко стомбрик. Или да знам, защото няма стигне, може би. Вземай 6, и ти толкова ще стигне силно. Чай, сега ще кажа как ще стане. Слагаш печки, слагаш разделяте. Сега за Направи сега така. първо време ще ги сложим тъй. Разпределяш кол. Абе, ще стигне. Може вътре кабел. Има само 10 кабел стоене. Да. Ма разпредели го, е смисъл да е равно. Тук може да... Раздели го на 2. Кола, искам да кажа. И сега вземи кабел с първачи и служи тук. Но това чай да... Не, вземи напълно, аз с скава. Че... Покрива, виж у нас, я сега завърцам. Насам. Към къща, бе. Напред покрив като на нас къща, е. Като на тъс. Го направи. Тъс. Да. Окей. Трябва да има това. Нормален покрив, е, от всякъде. Един блок навънка. Ясно. Ама не от тук, в смисъл. Един блок след те. Вземи си кирката. Трябва да се качиш отгоре. Един блок, в смисъл, той трябва да се вижда, защото е по-красиво. Вземи си стъпалците. Тъй. Тъй са един. Ма тази излиза един блок навънка. Искаш да кажеш те. Тъй И от тук и те да почва. Да, стомбрик. Нареди цяла. Направо напред цяла колона. Магарето. Къде има? То магаря наистина. Ще го направим ето. Този бак. Ти май моцака с това с тази катърчи. Да. Нима не са май можеха ми се. Правят. Тихо е. Да, той зад същица. Да, бе. Где почва сам с това. Молята, тихо, не, молята. Изкарай стомбрика с стой там. Не бе, не те, бе, как ще го слушате? Ама не ще па... Супер. Вземи стъпалото. Пак ли е? И от земята. Стане като втория. Но често правя така изглежда. Сега ще го правим. Без Да, край. да. Такова долу. Да.
Ограждаш го цялото. След това ще се качваме нагоре. Знаеш какво, направо можеш отгоре да ни го минава с тъпла, да го такова с слабо само. Тя ще кажа, защото мама ще глежда яко. Като на кирцата покрит. Да. Ще. Сега ще кажа. Само такова, само го угодите и цялото и... Не, как свършва от нищото, човек, все едно не съм правил деца. Да, може да наредя слабчето отгоре. Направи слабо е само, те се направят по много. Чай да видим. Съм 12 слабчета само така. Ама не, отгоре искам така, отгоре. Къде са отгоре ще виж? Сега ще се крафнем. Дай газ, Юсейн Болт. Болти си им, бе. Чай първо малко хляб. Да, Това е хляб, не знам какъв, ама от хлебопекарна, докато... Взимай го ти преди на глас пейно, бе. Защото на стъклени панели. колко чай как се прави? Още е директно над него само. Ама, виж, то толкова ще цимат, не ги преди всички, то ще цимат. Какво едното е 16? Да. Чай 3. Толкова ще цимат. Не стига, но. То половин стак. Тя дойдох да се крафна. Не ги крафтай всички, не дей всички, вземи там. Ето. Чай да стана като место. Не, толкова ще стигне. Ще стигне толкова се. Дай ще станат. Виж сега едно качество отгоре и го минаваш по-са слабо, бе. Да ти иди горе. В кръг или? Не, по-са качи отгоре и ми... Добре, чай. Като се ще кара. Тан. Да. Джиджи, добре изглежда. Пак ли, бе? То нещо обичайно. Той е нормален човек. Да, ма 12 часа ще снима. Но то не се чува, то няма как се чува. Не ти толкова чувствате микрофона като мене. Стои си Стивката, снима си клип. И тук при мен е Fusion и изведнъж се чуе едно... Кучето ти млад човек някакво. Ма се чува си едно отвънка пред Стивката, човек. Разбираш? То тук щяхме да го правим в навещи. Да, едно навещи от тъкнат. Къде са сега горе на покрива, ти обаля ако правим. Източим. Кама къде са отвътре навън. Ама от някой ъгъл чуе. Тъй, виса. Изведи слабо е те. И сега виж, ей тука. Смисъл, Ей тук. от ъгъла почваш. Ей тук. Да. И тук минава само е те направо. И е тук е те. Права линия. Не, човек. Запълваш целия покрив, е. Права линия. Запълваш целия покрив. Приема. Ау! Вземи ми някой джъмп мапа, да видиш колко е трудно. Колко ще се ядосаш? Стига. Някакъв мап за скачен, че кога направиш, защото качиш ти кава. Много се ядосаш. Ще мълча. Чупиш. Мале прикъса си тя. И сега ти само... Тук е те. Да, само го запълваш цялото. Само карта. Аз ти казвам запълваш го цялото ти. Тан. Това стане някаква бахтяка покарана. Здравейте, аз съм Бергиус. Тан. И това оцелява на предела. Тан. О, ще видите вие. Като играем Мол Кричър, ще видите вие. Не, бал се, не играм Мол Кричър. Кой ще ме крича? Съсидаш. Да те приличам на случайно, че ми стига. Аз те бах, не ме мисля, че стигнат. Не мога. Закъснява малко. А не ще го давате. Между другото се чакаме кетчера, защото сме пичове. Направо го преди всичко това. То ще стигнат те. О, супер. Наистина яко изглежда, а? Да, перфектно. Добре, че беше Пламен Йорданов Киров да видим от него. То смешно, ама наистина е те. Първи път да копирам. Чакай. Не качвай на това. Няма да се качваш, направо слагай. Дано да стигнат. Какво? Дано да стигнат слабовете. Нормално с как ще ми стигна. Ще ми остане едно даже. Не ги бъдеш. Никаква идея нямаш. Бе, ако стане, но наистина ще призная. За най-големия късмет. Ама няма остана. Пак ще трябва да ходя. Добре. Поне не си учил за едно.
За 4. За 4. А то ги крафтвам по 6. Да, ам то ще направят между другото. Вземай стон брика. Вземи брика от тебе. Стона. Направи един крафтинг тук, човек. Че ма да неща. Не са, направи си един крафтинг тук. Трябва в средната печка ми брат. Взех я. Пак не следиш, Миро. Направо не са. Фюжане. Фюжен. Аз казаха ми, като снимам влогове, да казвам, заедно аз съм Миро и Кей Фюжен. В смисъл. Си едно Миро до име Фюжен. Какво правиш? Слабо, бе. Ма не си. Направи доста, защото ще трябва за навеса. Още. Аз направо докато съм тук. Давай, предаши още един сак да стане. Дай, още. Да станат 5. Айде, забавяй. Ай, 5 са. Добре, Ще чакай. си. За кой сте огради? Аз да подпират ти навеса. Няма да стигне. Ще стигнат, бе. Ще ти стигнат и кам. Сигурен съм, ще стигнат, бе. Не дей прави. А ти дървен нощ не ми вадиш. Ооо, диде, бе. Молята, диде, бе. Бат Гергич. Няма. Става. Сега. Някой доста яко ми изглежда. Те запълни са по-крила и почна да прави навеса. Направо да е одината. Стигаш ги. Два, ама ги стига. И там са излез. Имаш лопатка. Сигурно съм като съм тръгнал. Побъркан съм. На един хит. Сега излизаш и такова преди да направим навеса. Отвъд са. Ма първо ще отида да е там. Да спиш. Значи снимаме епизода почнах без 10, 17, 15 минути. На другото легло спи, бе. Та сейфа, не чакай малко. Цъкни. Чакай. Едно, две. Криса слънце. Тихо е. Само. Залез! Кажи, бе. Нищо. Гушо, ти само като пенис, бе. Мъгъ, бе. Докато се мънка, хваща слабовите сега. Ама не, от тази страна. Не са от другата страна. Ти си го и запомнил. Такова свиш, обаче не от така, от и тук почне. От и тук, от този бок. Това? Да. От тука? Да. 3 навънка. 3. 1, 2, 3. Ете. Да. 1, 2, 3. И го правиш. Пила ли си? Не. Не много. Резан ли си? Не. Не, много. Това всъщност е бил бах всякия Да. материал за строение. Ти не си строял с Томбрик. Не. Строял с Томбрик, ама не си строял много. И сега тук в краища с оградките, мой човек. Няма да е по-добре с още едно и тук и те да пуснем оградки. Не, оградите няма смисъл. Хващай ги направо. Ти каза, че ти ми стигна. Ето и тук. Виж, сега ще... 8 ми трябва. Аз забравих колко е висока. Да, аз мислех, че е висока 3 блока за ти. Така. Те са, тук имаш и гравел. Ма първо направи имаш кабелстон от тебе. Не, я виж има ли опечките стон? Опечките стон има ли? Вземи го. Направи си един крафтинг тук, моля та, че ме дадеш. Моля та, направи го. Моля та. Един крафтинг си направи тук. Не та, един крафтинг. Айде. Крафтинг? Да. Той как се правиш? Ооо! Моля та. Той се бае. Те ли виж? Да, не. Ама той ще не пише крафтинг. Да, Ти си работна да, маса, пише защото съм да. на български. Вярно. Слагаш са, сега го служи. Нещо малко. Не, вземи го и направи слабо е от такова стон деца само. Още де, за пода вътре само. Те. Още. Ай, вземи са. Те. Сега покри пода отвътре. И свали си лопатката, защото ще трябва. Ай, събаре. Ди си Спарта на пръста. Дес! Спарта!
На старото на трина знака. 10 знака. Нямам търпение на началната на новия лаптоп. Искам да го яке днес. Да много го вземе интерес, ще ми много ще ми интересно да го вземе. Ай, покрия. Или нещо като кварца подобно. Ама катка. Щупи го никакъв материал. Запомнил го къде е. Щупи го ли? Ъгъля. Щупи го като е въгъла. И той няма да стигне. О, знаеш какво му направиш? Покри го цялото. И тука. Тъй. Дай пак. Да, аз той ще да ти кажа. Оле, направи го. Да, аз той ще да ти кажа, между другото. Ма направи го цялото зомби, не да слаш повече от тези стон слабо е. Дай. Не слагай с блокове направо. Блокове с зомби слагай направо. Някакъв слаб чатал. Скачаш. Добре, подът вътре е готов. Излизаш навънка. Я направи стъпа... Опа, че някакъв влак. Стъпала от стомбрик имаш ли от тебе? Имаш. Вземи ги. Да. Свали ги там. Иди до вратата и тук служи обърнат. Тук? Ама настрани. Влез във вратата. Тук служи. Тук обърнат. Тук? Да. И отдолу стана. Дълб са малко. О, идеал Петров. Виж го. Да? О, его е! Ма тука тук служи столбик. Тук служи столбик. Тук? Да, замени го с столбик. Ще го тук да слушай взела. Иначе. Много тако стиги. Излез малко. Не го мързи да чупите. За какво се направи тази врата? Ще съдиш те с стъпало обърнат служа. Влизай са. Той ми нещо като навигатор. Не, защото много съм ги правил такива фантастични къщи. Лев това е, навънка. И се отдалеч малко да идем отдалеч, как изглежда. В смисъл към гората иди. И аз това се обърнах погледни. Настрани малко. Защото настрани се подвижи. Перфектно. Да. Са малко обзавиждай напред и дай, ето. Напред малко тако се плежах плейте. В смисъл, да се правиха две. Сино прави с лапа, ама с две блокчета. Чай, че... Да, напред някакво. Ай, сието го, вземи ги. Сега, нали има стъпала. Напред вътре, като масички вътре. Една тук въгъл, една в този въгъл. Не, в ъглите, една в този въгъл. Служи върху него сега и плежах плейта. И в другия ъгъл го направи и подобно. Подскочи. Его. Много близко. Абе, добре бе, да присъдиш, че идеално е. Его, идеално е. Идеално е бе. Петро. И тук са ти. Сега служи ти там. Инчи. Идеално е бе. По-лепше ти, те. Его. Сега, имаш такова се. Не, вземи спечките отвън. Не го прея във всяка страна, махни го ти. Не, във всеки ъгъл да направя. Ще видиш как се стане. То оградиша тази. Ти пак, на силата. Какво ще кажеш, какво имам колко? Добре. Едно.
Две ще стават. Сега толкова. Имаш саксики. Първо служи стъплата, те. С две печки. Да нареса две печки. Взема направи още една печка между другото. Само още една. Трябва да сме там. За? За ко? Ще разбереш. Сега трябва да го приключваме. Клипот. Той сачвам гледа. Стана такова. Ай, ще пуснем да го конвертираме. Да. Ще трябва да се инсталирам. Какво? Пета. Кое? Да, аз съм те чул да ти питах кое. Ничи друго. Чубин крафтинг скирка. Пичове. Ай, сега по печките. Де тука? Не, махни ги тези тука. Махни ги, че не мога да гледаме, там ги служа. Да видим цяло нещо. Не бе. Служи го нормално и служи стъпала отстрани. Не бе, више, остига, върни ги, младеж. Стъпала отстрани. Ей, те как са? Тъй? Да. Или тъй? Както беше напри. Да, и са отвътре. Ей, те, го виж го. Сега трябва да крафна още една. Две печки. 4 печки трябва да крафнеш. Служи крафтинг имаш те, бе, човек. Чай. Служи го някъде, смисъл... Ей, така ще те. Две печки. Ама направо крафни всичко, дето такова. Ей, тук отпред индия слагаш между другото. Там служи два крафтинга. Ей, тук, да, тук служи. Направи си още един крафтинг. Чай, тук. Крафтинг. И още един крафтинг. Как се прави? Не знам. То трудно беше у нея. Аз спомня само, че беше трудно. Сега направи сега стъпалата. Чай, но и какво така стъпала? Стъпала като се задължа, ама... Знаеш какво? Да, ей те го направо. И приключай клипа направо. Обдържане, приятели. Няма се, че това ще ти хареса. Може би. Може. Ами то добре става, като цяло. Да. Сигурно не знам кога ще го кача. Довиждане от мене. Аре, чао! Кажи довиждане. Чао! Довиждане, ще се видим. Но отново не знам кога. Никога! Що? Ебам се, нямам комп. Да. Ай, спирай. Честито. Ай,